Добре дошли в студиото на Отумен по-умен. Ето ги днешните претенденти. Нека играта да започне сега. Колелото се завърта. Диво животно с буквата А. Кой цвят ще отговори пръв? Пускайте топчетата. Червено, ти си пръв. Ще иде ли твоето топче в тръбата? Акула! Отлично! Отумен по-умен. Игра главоплъсканица за цялото семейство.